Интернет се променя постоянно, особено след експлозията на пазара за смартфони. Преди няколко години социалните мрежи промениха онлайн комуникацията, а малко след това смартфоните промениха начина ни на достъп. Тревожните тенденции и опитите за налагане на контрол над мрежата също продължават. Какъв ще бъде интернетът на бъдещето? Дамян Воденичаров потърси отговори. Мобилният интернет превзема света. Скоростите за обмен на данни непрекъснато растат, а големите интернет компании вече са пренасочили вниманието си към устройствата в джобовете ни. Глобалната мрежа не само се приспособява към тези и други промени, но го прави все по-бързо. Интернет никога не се е променял толкова бързо, колкото сега. Мисля, че в момента сме свидетели на края на началото, така да се каже. Въобще не му се вижда края. През следващите 5 години интернет ще се промени още по-коренно, отколкото през изминалите 15. Повечето от тези промени вече настъпват. Еволюцията на виртуалното пространство не може да се предначертае подробно, но основните тенденции са ясни. Знаем, че 4-те мегатенденции са мобилен достъп навсякъде, местна информация, социални мрежи и търговия. Много неща предстои да се случат в тези 4 бранша. Как точно ще стане, не знаем. Всичко се развива по много различен начин. Преди се разчиташе на бизнес план и продуктов план и всичко зависеше от тях. Тези мегатенденции клонят към премахване на анонимността в интернет, което е една от най-привлекателните му характеристики. Все повече сайтове изискват записване с истинските имена, в това число и платформата за видеообмен YouTube. Интернет е по-сигурно място, в което самоличността е известна и съхранена, но не изподелена. С използването на истинската им самоличност, хората наистина са по-отговорни в държанието си. Но това, което трябва да постигнем, е да предпазим тази истинска самоличност. Потребителите трябва да упражняват контрол върху нея. Всъщност се достига връхната точка на развитието на социалните мрежи и най-вече на Фейсбук. С него се наложи модел на комуникация, в който псевдонимите вече не са нужни. Края на ерата на анонимността настъпи с Фейсбук. Успехът на Фейсбук дойде именно от това, че хората там не са анонимни, което не означава, че ние трябва да им отнемаме възможността да бъдат анонимни, когато те искат. Ако YouTube оставя тази възможност все пак да публикуваш анонимно съдържание, когато искаш, аз не виждам нищо лошо в това, че позволяват да го правиш и не анонимно. Въпреки изчезването на анонимността, социалните мрежи показаха и политическото си значение с революциите в арабския свят. До голяма степен опозиционната вълна се осъществи, защото правителствата не упражняват контрол върху интернет. Това обаче може да се промени с прехвърлянето на контрола върху мрежата на държавно ниво по инициатива на Русия, Иран и Китай. Вие изброихте едни държави, които достатъчно добре илюстрират каква е целта всъщност на такъв тип регулация. Дано да не се случи. Наистина в момента се опитват чрез Международния телекомуникационен съюз да вкарат регулации от страна на правителствата. Докато повечето институции, които регулират интернет, са американски, на международно ниво мрежата се регулира от споразумение, изключено в рамките на Обединените нации през 1988 година. Промяната му обаче може да предизвика дълбоки сътресения. За разлика от останалите опити до момента, АКТА, СОПА, ПИПА и така нататък, решенията на Международния телекомуникационен съюз са абсолютно задължителни за страните членки, а това са практически всички държави. И би било много опасно, ако там се приеме такова нещо. Битката за контрола над съдържанието в интернет далеч не е приключила. От една страна конкуренцията за пазара на развлекателната индустрия се изостря значително, от друга авторитарните правителства по света са застрашени от свободната информация.